Гъргаме Ох, бе! И сега ги паднахме. Живко има наркотика. Някой идвал. Кой бе? Майко да се хвърляли в кутка. Живко, виж, даже има и барак ли там. Ай, давай в къщата. Там да живее някой бездомник вътре. Хубаво, че беше колона. Има упаковка мляко боженци. Има и комарни. Добре, уверявам се да няма. О, Ти че има някой тук. и аз бе. Има обувки даже. Уверявам марката на Хелриби картон. Ехо! О, бе, Живко, къща шпада, всеки момент има блъска. Ей, Боже. Абе, аз мога ли поскоча от уния прозорци и там? Я чакай. Ела само да видя какво има тук. Ами има, той не може да мисля толкова да си. Мандати. Оня джам е отворен. Дай от него. Хайде. Пак ще минавам през букуците, бе. Там букуци тук. Тако ли си, че са къщи? Ама наистина. Може би, що се изостави. Ма кой ще си изхвърля букуците и оставя на къща? Ваната е стабилна, да знаеш. Може да ми се смея. Аз искам много да скоча на горния етаж. Ако я продават за 2-3 хиляди, бих я купил да изчистя всичко. Ма ще има багерите на Данчо. Виж бе, има хладилник. Дали ще Има черги. Кому си никой? Айде. Айде. Ти ли ще влиза? Не ти. Сега много ме страх да не попадам в този диван тук или каквото е, голия, какво е. Айде влизай. Къде влизаме? Има ли някой? Не. Чакай. Все едно. Тропване. Може да халюцинираш нещо. Ми много ме страх обаче да не падне къщата. Наистина. Ево гаража, де гледахме. Дано да са я правили по-отдавна, не може да е толкова бавно. Днес като гледам, той нищо няма. Отвори горния етаж на хладилника. Горния етаж на хладилника, това е ничего влиза Живко. Горния етаж. Нищо, ще съборя къщата. Тази врата отваряли са мен, ме страх даже да не отворя. Тук излизаме на коридор, като вик бяхме. Айде. Тук преди да сме намерили някакъв троп. Знаете, тези тук ли? Това е някаква българска фирма. Теодора, айде излизам тук. Аз не мога да отворя вратата от толкова с букуци, бе. Няма да отваряш, айде. Искам да знам къде сте обището. Тук нататъка няма нищо. Аз така виждам. Тук е коридора. Да, на гаража. Абе, то това не е било хладилник, бе. Какво е? Това е шкафче горно. Аз като ти казвам, че е шкафче. Това е фризера, бе, Живко. Не, фризера е явно удобно. Дай сега да видим другата къща. Айде ма гъркаме, идва кола. Това май на погледна страна, обаче. Казаха, че има човек. Не видим. Ой, Какво? спира, бе. И нагоре отсюда. Дай да излизаме. Окей, тук може да се излезе май. Сега да почне бройката се може да по-хубава. Ух, бе! За кола.
твоята къща малко. Ама не е чак толкова две къщата, ако се махна с букуци. Може да имам паранормално. Паранормално. Ела. Пада долу. Там сега има кашони. Аз го видях, чакай. Виж, има една тръбичка. Ма тук явно е имало някаква друга стаечка, където е паднала. С фотка може да били стълби. Ма тя стената е сгъзана, няма как. О, тук май е по-добре. Има вратичка. Тук се качва Живко. Обе. Така. Тук мисля, че е много по-добре. Състоянието, което като видиш. Ама... къде се влиза? Дял тук. Може да има някакъв човек вътре. Тук има ножици някакви. Насам какво има? Има дървета. Айде, влизай. Галюцинираш ли? Видя ли да? Видях там нещо, дете ти. Като човек като тебе, само че по-висок. С такава коса. Мой съм го заснил даже. Къде го видя от тия храсти? Ей, там, нали виждаш една малка дупка? Да. Там, дето и се подаваш май. На нея скидувам къде тук. Някакво създаване. Това се горния гърка беше с майка си. Ако не убият, го качи в тикток. Ще избием рибата. Ти хубаво, че имаш боб, може да намеря телефона. Тихо бе. Сълзите. Ела там може да подади да ни застреля с някакъв нож. Еди, ела! Не, там живее някакъв, има сателит на чиния даже, айде. Някакъв бедняк. Ай, преди да ни е видял да ни застреля с нож. Той точно много зле бе, човек. Ако аз бих чула по голяма такива. Която е зазидана, ли? Бих чула в Гилгамешката. Коя от вече? По-голямата на двата етажа. И дете на два етажа. Дали тази е моята по-красивата. Скинефа. Аз искам да се опитам да отида на втория етаж. Защото на първия етаж обаче ще на дняшкото. Тихо бе, чакай. Ко бе? Може минута и там. Ела тук бе. О, има чудовища. Айде. Ало. Ало, паранормалното. Я. Чакай бе, Живко бе, той ако няма къде да живее то, едва ли ще се е купил сателитна чиния? Да, може да е някакъв. Айде, елаш минимата и тук. Това е някакъв рандъм едно време. Дай ще ходим от по-хубави къщи, дето са толкова пропаднали.
Дали, дед мой са мини. Дете мястото на къща на баба ти Грани. Храни. Мястото, вие не може да покупим само граници. Не. Къде се Виждал. Дама. Дама. Чакай, бе, това са другите къщи, бе. Ние дойдохме по другите къщи. Ние сме много тъпи, може да пълдам. Много сме умни. Чакай малко. Ние трябваше ли да минем? Спри го. Идва кола. Идва тук. Кликни. Ой, да. Хайде, ма. Но дай да минем към старите къщи на Гъргамеш и Меледи. Да го снимам и чакня. Само да ви кажа, че с турличката е моята. А неговата спадналата стена с вратичката обаче е негова. Вратичката. Аз не имам врата. Хайде, ма! Тук ли бе? Айде, ма, ние от тук минахме. Оф, айде. Май нагоре ще има още такива умрели западни къщи. Да отидем да видим. Мили Гъргамеш ще направят комплекс от къщи. Вземат 4 имота. И 5 на 6. Го 5 на 6. И там е 7 на Джумбиш. Твоя приятел с Сопа. Какво ще прави там? Това е нашето село, такъв Карачи. Карачи. Там пак има някаква къща, но май не е показано. Не, тя не е изоставена, защото има батут. Скачат. Не, защото има И е другата къща да е прибита. Колко за да строи малко щали, какво да. Ма те са тъпи и не го правят. Шпици. Сега ще идем нагоре. Купаем ги. Ще идем някакво още по-западно. Там ако има букуци, пак толкова не са минава. Аз няма ходим къща. Така. Аз тук искам да се кача да видя. Какво искаш да видиш? Добре. Виж и там. Това е нивото на Гъргамеш, нали? Карачи. Махвата на Карачи. Вратичката. Това пак е на Гъргамеш, ще има вратичка. Да, и там е стигнал. Това е минято на Джумбиш. Ма тук може да се влезе. Гъргамеш. Виж, той да влезеш, виж, че вратата е заключена с качина. Аз мога да я разбия по принцип, мен ми пречи. Малко изглеждаш като тия в Майнкрафт, виж, има тераска. Сигурно това е ми била идеята, това са вдъхновили. Какво? Тук е да поспочина. Да бяхме казали, че сме братя. Ние да може да кажем, че сме били с някакъв приятелски. Аз мисля към вън. Викам той сега ще пита какви са тия приятели, защото му познае цялото село. И ти си прав. Това се замислих и за това. Иска се отдалечим малко от... Тя Зоза ми звънна. И кой да пита? Питам, а къде сме? Кой каза? Ами в селото. Можем рандъм по улиците. Това дядо място на някакъв поснати старата. И то това е. Ако видим нещо, ще го добавим.